Искам да ме следите внимателно. Еремия 29:11. Един много познат стих, който много обичам и искам да го прочета, защото аз знае мислите, които мисля за вас, заявява Господ. Мисли на мир, а не на зло, да ви дам бъдеще и надежда. Вижте, Бог казва, аз зная мислите, които имам за вас. Бог говори, че Той знае какво има за нас. Той е помислил какво има за нас. Но нека погледнем какъв е планът му. Аз зная мислите, нека погледнем какви са тези мисли, разбирате ли? Които мисля за вас, заявява Господ. Вижте, Той мисли, Той заявява. Мисли на мир, а не на зло. Забележете, Бог винаги е мислил добро за човека. Бог винаги е мислил добро за човечеството. Но често пъти ние сме взели неправилни решения, които са донесли в живота ни неправилни неща. Неправилните решения ще донесат в живота ви неправилни неща. Затова усещам го мащабно днес в духа си. Много хора започнаха да обвиняват Господа. Много хора започнаха да говорят за това, Господи, къде си? Вижте, ако искате да бъдете чути от небето, дойде времето да преминете на звук, да усилите звука, а не да останете на заглушено, на тих режим. Знаете ли защо много хора не могат да чуят от Господа? Защото са в тих режим. Трябва да преминем. Кое е това, което ще ни помогне да преминем на звук, за да чуем това от Господа? Искам да забележите какво казва Господ. Кое е това, което ни пречи да чуем от Господа? Вижте, Сатана е разкрит. И искам да споделям това с вас. Важно е. Ако някой може да си пише, пишете си. Ако някой от пасторите, от лидерите може да споделите това слово с вашата църква, с хората, които са около вас, домашни групи и така нататък. Номер едно. Сатана иска да използва ежедневието, за да убие помазанието ни. Като иска да ни лиши от това да се радваме, да се покланеме на Господа. Дяволът използва ежедневието. Какво имам предвид ежедневието? Ежедневието, още когато се събуждаме сутрин, някой от вас знам, че усещате борбата. Някой от вас се събуждат понеделник сутрин и си казват, леле, как ще платиме сметките? Леле, какво става квартирата, трябва да платиме? Други казват, леле, това се случи, трябва да направим сватба. Другите казват, трябва да направим това. И през цялото време, външния свят, това, което е, забележете, Бог работи с нашата вътрешност. И дявола иска да проникне там в нашата вътрешност. Ние всеки един от нас имаме помазание от Господа. Вижте, призив без помазание не може, но помазание без призив може. Какво имам предвид? Някои хора не са призвани да бъдат на сцена и да служат, да бъдат пастори, но имат помазанието от Господа и продължават напред. Някои хора имат призив, докато са служили на Бог, са изгубили своето помазание. Защо обаче? Защо са изгубили своето помазание? Защото са спрели да се покланят на Господа. Дявол стана дявол, когато спря да се покланя на Господа. Знаете ли, че дявола може да пее? Дявол дори може да се Да влезе и да проповядва. Но знаете ли какво не може дявола? Дявола не може да се покланя. И затова това, което иска дяволът да унищожи днес, чрез ежедневието, точно това, да спре да се покланете на Господа. Защо? Защо е толкова важно поклонението? Поклонението е отношение на духа, на вътрешната ни идентичност. Ние се покланяме на Бога с духът ни, с нашата вътрешност. Вижте, поклонението тръгва отвътре навън. Ние се променяме отвътре навън. Но забележете, светът около нас се променя точно обратно. Той се променя отвън, ние се променяме отвътре. И какво използва дявола? Ежедневието, което е около нас, не в нас, иска ежедневието да го вкара вътре в нас, за да ни унищожи вътрешната ни духовност. Вижте колко е хитър дявола. Чрез проблемите, чрез нещата. Затова Павел казва,
Непрестанно благодарете, радвайте се и пак ще ви казвам, радвайте се. Затова искам да знаете, че нашето поклонение трябва да бъде придружено с радост, иначе няма да има сила в това, което правиме. Поклонението е отношение на духът ни. Ние се покланяме на Господа и знаете ли както нашето тяло се храни чрез устата ни, нашата уста, ако дъвчи и яде, тогава ние придобиваме сила от храната, която взимаме. Чуйте, поклонението, защо е толкова важно? Защото поклонението в неговото присъствие, когато ние се покланяме, ние се храним от духът на Господа. Поклонението не е средство само за worship музика. Поклонението, в поклонението той ни говори и ние се храним от него. Поклонението, когато ние му се покланяме, т.е. ние стоим в позиция, в която той ни храни. Духът ни се храни. Ако, вижте, също така искам много внимателно да забележите какво казва Бог. Аз зная мислите, които имам за вас. Вижте, Бог казва, аз знам, аз имам план за твоето бъдеще. Аз знам как ще се справим. Аз знам как ще, аз ще ти дам стратегия как да излезеш от ситуацията, в която се намираш. Аз ще ти дам единственото нещо, което Бог иска от нас. Вяра, т.е. доверие, да му се доверим, защото казва, аз знам какво мисля за вас. Бог знае, забележете, Бог знае единственото нещо, което Бог иска от нас, да му се доверяваме, а недоверието в Бога ни кара да взимаме неправилни решения, които неправилни решения се раждат в живота ни, неправилни неща. Неправилни решения, неправилни приятели, неправилни пастори, неправилни църкви, неправилни хора около нас. И знаете ли какво? Всичко това, което не е правилно, е изпратено от дявола с цел да убие помазанието ви. Дяволът използва ежедневието, дяволът използва неправилните хора, дяволът използва неправилни лидери, неправилни църкви, дори за голямо съжаление, за да убие вашето помазание. Както в стомаха влиза храната през устата, така и чрез това, което ядем в духовни места, чрез духът ни, зависи това нашия дух да бъде здрав, зависи от това какво изговаряме с устата. Знаете ли, че нашата уста в устата ни, говоренето от устата ни, от това, което се говори от устата ни, зависи това, от това дали духът ни е здрав. Представете си, че ако ядеме неправилна храна, тялото ни и ядеме храни, които са вредни за тялото ни, какво се случва след това? Появат се болести, неща и ставаме да не бъде, Бог да пази. Разболяват се много хора от неправилно, нездравословно хранене. Но когато започваме да се храниме здравословно, какво се случва? Тогава тялото ни започва дори да функционира правилно и тогава ние се движим. Така е също в духа си. Ако ние не се храним от Бога, ако ние не взимаме от Бога, поклонението е в позиция Бог да ни храни в това. Ние се храним, докато му се покланяме. И това ни тласка напред, за да можем да извършим мисията. Много е важно поклонението, защото поклонението е средство за увеличаване на помазанието. Поклонението е това, което държи помазанието върху нас. Ако ние спираме да се покланяме и помазанието спира върху нас. Когато, точно когато ние спираме да се покланяме на Бог, точно тогава и помазанието спира върху нас. Ако искаме помазанието да продължава, ние трябва да продължаваме да се покланяме. Не може помазанието да продължава в живота ти, ако ти си спрял да се покланяш на Бога. Много е важно сутринта, като ставаме, да не се съобразяваме с нещата. Някой тази може да каже, да, брат, се не. Ти може да го кажеш на тебе лесно, ама ти знаеш, аз имам толкова борч, аз имам толкова найеми. Трябва да заставаме. Благословението ключ е в устата ни. Бог ни е дал ключ в устата ни, хора. Да изповядваме, да изговаряме, да кажем в името на Господа. Бог ми е дал сила. Виж, твоята идентичност, която е вътре в тебе, има сила да изговаряш и нещата да се раждат. Знаете ли, че когато ние сме създадени по образ на Бог и подобието на Бог, забележете, Бог какво правеше? Докато говореше, създаваше небесата. Искам да ви кажа нещо ново днеска, този обеден час на обяд. Че Бог ви даре същото нещо във вас, докато казвате нещо, то ще се случва. Докато изговаряте,
то става. Само казвате: Господи, аз вярвам, ставаш. Разчупвам всяко проклятие на бедност, всяко проклятие, което ме кара, всяко неправилно решение, което ме кара да взимам заеми, неща в живота ми. Разчупвам всичко това и вярвам, че моя Бог е моя снабдител. Моя Бог е този, който ме снабдява с финанси. Декларирай го, вярвай го, защото докато го говориш, това е семе. Ти семе, сееш. Знаеш ли, докато ние сееме, знаете ли, че в устата ни, дори някой от вас да падне, вие сте като семе. Семето, когато пада, той расте, той пада на земята. Нали се сещате, когато излезе Исус да сее, няколко паднаха на неправилни почви, но имаше нещо, което падна на добра земя. Това, което пада на добра земя, е Божието слово. Вземете това слово и го изговаряйте в живота ви. Декларирайте, изговаряйте неща. Не се оставяйте просто на врага. Ти не си сам. Бог е с теб. Бог иска да се изправяш срещу тази система на врага. Да се изправяш срещу всичко, което е религиозно. Да освобождаваш слово и духът на Господа ще те заведе там, където Той иска, ще те възвиши и ще ти дава сила да се справяш в този сезон, който ти преминаваш. В този сезон, който ти преминаваш, Бог ти дава силата да го изминеш, но Бог иска само да вземеш чрез вяра, това, което Той иска да ти дава. Вземи го чрез вяра днес. Келалабас, шикандаралабас. Изговарям вяра във вас. Вътрешността ни, това е израз на поклонение. Поклонението е отношение на духа. Обаче, знаете ли как дяволът иска да убие нашата вътрешност? Той иска да проникне, забележете, Сатана, врагът, иска да проникне във вътрешният ни свят. Всеки един от вас има вътрешен свят. Всеки един от вас се поклонява. Вижте, искам да ви кажа нещо за поклонението. Поклонението е индивидуално. Както спасението е индивидуално. Ние можем да се покланяме в залата 1000 души, но всеки един се покланя на Господа индивидуално. И Бог всеки един индивидуално храни, докато той се покланя на Господа. И помазанието се увеличава. Силата в тебе се увеличава. Трябва да различавате вашия дух от Святия Дух, защото твоят дух е различен от Святия Дух. Какво има предвид различен? Духът ти не е Святия Дух. И Святия Дух не е твоя дух. Ти имаш дух, ти си личност, ти си дух, душа и тяло. Духът ти е зависим от Святия Дух. Духът ти се храни от Святия Дух. Обаче, как Святия Дух идва и храни твоя дух, твоята вътрешна идентичност, когато ти се покланяш? Когато ние се покланяме на Господа, тогава Свят Дух и ние сме в позиция да ни храни. Не трябва да пуснем външния свят, ежедневието да повлияе и да влезе. Знаете ли какво ще се случи, мале? Ако външният свят, ако Сатана проникне в духовния ви живот чрез ежедневието, горкови, не позволявайте външния свят да въвлезе във вас, но направете точно обратното. Вашата вътрешност, вътрешният ви свят да излезе навън, за да бъдете вие хора, които може да влияете на хората около вас. Не позволявайте на безработицата, на нещата, които са около вас, да ви влияят. Не позволявайте неща, които могат да убият вашето помазание, да ви влияят. Просто вие стоите в позиция на воршип, на поклонение. Поклонете се, хвалете Господа, вземи китарата, вземи йониката, ако можеш да свираш. Пусни си вкъщи някое хваление, пей с Господа, хвали, радвай се, сей, декларирай, пророкувай, кажи неща. И ще видиш, че може да мине известно време. Повярвай ми, ще видиш, резултат от поклонението винаги е успех и победа. Аз силно вярвам в това, че дори някои от това сега в този момент се изцеляват. Бог иска
точно сега да освобождава изцерение върху живота ви, помазание. И аз искам да благодаря на Бог за Неговото слово. И ето, аз знае мислите, които мисли за вас. Бог знае повече от тебе. Виж, Бог заявява. Той казва, аз знам. Може би ти не знаеш. Иска Бог така да ни каже. Може би ти не знаеш. Но просто ми се довери. Ти не знаеш. Даже Бог казва, аз знам и заявява какво знае. Той знае твоето бъдеще. Вижте, аз знам бъдещето ти. Но забележете какво казва. Мисли на мир. Той винаги мисли добро за тебе. Мисли на мир, а не на зло. Вижте, не на зло да ви дам бъдеще и надежда. Бъдеще и надежда. Искам да мислите сега. Бъдеще и надежда. Кажете го, бъдеще и надежда, там където си, бъдеще и надежда. Какво има предвид Бог? Бъдеще и надежда. Знаете ли, че дяволът иска да убие вашата надежда, за да нямате бъдеще? Знаете ли, че вашето бъдеще зависи от това дали вие имате мечти? Дали вие мечтаете? Надеждите ви са свързани с вашите мечти, вярвайки в това те да бъдат в реалност. Вижте, понякога духовния свят, за да го покажем, трябва да го материализираме. Да материализираме духовното, но не в плътско, но не в плътско, нали, плътско, но да го материализираме по такъв начин, според духът на Господа, за да могат хора да го вземат, да го приложат в живота си и да го живеят. Дяволът точно там иска да ви удря. Чрез ежедневието, да убие вашата надежда, за да нямате вече мисли за бъдеще, да спирате да мечтаете, да спирате да говорите, не спирайте да мечтаете, продължавайте да мечтаете, продължавайте да искате от Господа, защото Бог казва, аз знам какво е твоето бъдеще, аз знам от това, което имаш нужда, аз знам твоите молитви, знам страданието ти, знам всичко. Само ми се довери. Аз съм този, който ще те изведе в този сезон. И в този сезон, ако бил си паднал, искам ти кажа, че това не е загуба. Загуба. Дяволът те лъжи. Чуйте какво лъжи дявола понякога. Когато падаш, той казва, ти се провали край. Да не се изправяш. Вижте, дори и да паднеш, ти се изправяш. И продължаваш. Твоето падане не означава загуба. Напротив, трябва да се изправиш, за да продължаваш, защото твоето падане не е твое край. Твоето падане не е твое край. Бог ти изговаря това слово днеска да се изправиш и да ходиш напред. Да не се страхуваш от обстоятелствата, да не се страхуваш от материалното. Просто трябва да вземеш духовното, защото често пъти материалното не разбира духовното. Затова ни трябва Святи Дух, за да материализираме на плътските, за да разбира това, което Бог има в нас, да освобождава днес. Затова аз днеска ви насърчавам. Вземете от Господа. Яжте това слово. Приложете го в живота си. Като за изцеление, като за освобождение. Аз вярвам, че това ви освобождава и ви изцелява. Бог да ви благослови. Да ви дам бъдеще и надежда. Уникален стих. Уникален стих. Татко, благодаря ти. Аз те моля сега, Йешуа, в името на Исус, в името на Исус, Тате, в името на Исус, това, което дявол открадна от живота ти, в името на Исус, заповядвам, келалабаши кандалалабайс, заповядвам в името на Исус да бъде възвърнато всяка радост, всяка дори здравето ти, което дяволът е откраднал, да бъде завърнато. Изговарям и декларирам в живота ви келалабаши кандалабайс, освобождение, мир. Почивайте си в Господа. Почивайте си в Господа. Келалабаши кандалабайс. Почивай си в Господа. Знаете ли, това, което дразни дявола, е това, което дявола ще накара да напусне пределите ви вашата почивка. Дявола мрази места, където има почивка. Починете си в Господа. Чуана Девла В
Възда чоана муроде чоана бару айвио май лашо байрарава чоана Joana Murode Joana Baro Ivio Mai La Chora Bashira Basson Tororo Boys Kerabases Dora La Bashira Vas da Joana Rode Joana Baro Ai vio mai la show. Joana Murode Para o Sandebla